кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Селата Катунци и Плоски вече са с обновени кметски сгради. По проект повишаване на енергийната ефективност на сградите на кметство в село Катунци и кметство в село Плоски, община Сандански извърши ремонтни дейности, които имаха за цел подобряването вида и условията на работа в двете кметства. Обществените сгради, предоставящи административни услуги, са с приложени всички мерки за енергийна ефективност. Ремонтирани са покривните конструкции, подменени са дограмите, положена е топлоизолация на стените, а фасадите са завършени с нова мазилка, която създава нов, подобрен и завършен облик. С обновяването на сградите и тяхната рехабилитация се намаляват консумацията и разходите за енергия, подобрява се работната среда и се създават по-добри условия за обслужване на всички жители. И в двете села нуждата от такъв тип ремонти беше голяма, тъй като те не са били ремонтирани от дълго време. В село Плоски предстои ремонт на вътрешните помещения в сградата, а в село Катунци, наред с ремонта на кметската сграда, са били подменени тротуарните плочки в района на храм Свето Успение Богородично, което промени цялостния облик около църквата и сградата на кметството. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.